Добър ден! Заповядайте отново в нашето следобедно предаване на големия катарзис на малкия град. Аз съм братовчетката Катарзова, асистент-журналист и днес ми дадоха възможност моите шефове да водя самостоятелно предаване. Поканила съм директорката на биоградинка Озарение и един родител. И заповядайте, госпожо Мащерка Репичкова. И добре дошъл господин Лукчо Лавандулов в нашото следобедно студио. Да, благодаря ви. Искам да започна предаването днес с просто една обща информация, какво представлява тази идея биоградинка и какво може да кажете, госпожо Репичкова, в тази връзка. Вие сте директор, доколкото разбирам, на детска градина. Да, много благодаря за поканата. Аз съм директорка наистина на детска градина Озарени в Велико Търново. Благодаря за това, че толкова бързо се отзовахте и ни поканихте мен и колегата, чието дете, колегата господин Лавандулов, чиято двете деца посещават нашите. Сега чакаме трето. Да, но вашите двете деца идват. Те идват в нашата детска градина. Значи, нашата инициатива за изграждане на биоградинки в детска градина Озарение стартира преди 2 седмици, след като фондация Заедно от София дойдоха и направиха така един семинар, много интерактивен, с много игри, с много преживяване. Аз също бях на този семинар. Отидох и след този семинар той продължи един ден. Ние се правихме на растения, аз играх мащерка, всъщност аз играх себе си. Вие разбирате ли? Даже оттам, от тогава вече аз ходя с тази чаша. Тя също има мащерка на нея и пие си вкъщи. Ние всички пиеме, цялото семейство чая от мащерка. Много така добре действа, почиства. Въодушевихме се от тези биоградинки, подехме идеята в нашата детска градина. Искам да използвам възможността да благодаря на моите колежки, на екипа, с който работя, на детските учителки, на леличките, на готвачките, на градинаря, на отоплителя, също на монтажиста, най-вече на градинаря. И най-вече на хората, които не влизат да обслужат градинките. Да, благодаря на родителите много, специално господин Лукчо Лавандулов. Той така пое инициативата от страна на родителите и събра една много силна така съпорт. Направихме среща всъщност с родителите и се обединихме на 3 нива. Значи родители, учители. Разкажете повече за това, ако обичате. Знаете колко е важно да има връзка, нали така? Вие като родител може да кажете защо подкрепихте тази инициатива. Аз като директор мога да кажа защо искам в моята учебното заведение, на което съм така, нали, водач, да има биоградинка, защото бъдещето, дами и господа, може би и вие Катарзова ще се съгласите, може би и вие Лавандулов ще се съгласите, бъдещето е към земята. Защото сега като ви гледам, вие сте от земя направени. Абсолютно съм съгласна. Това е една много добра структура от минерали. Вие също Катарзова така. Да. Добра минерална структура имате. Да. Аз искам да ви попитам, действаща ли е въпросната биоградинка? Децата занимават ли се с отглеждането на зеленчуци в вашата детска градина или това е просто проект? На какъв стадий сме? Ние вече правихме срещата с родителите, с учителите. Имаме проект на градинката, направихме проект на градинката. Всяка група сложи елементи от неговия проект. И ние направихме проекта за цялата биоградинка с елементи от всички работни групи, които работеха. Ето господин Лукчо Лавандулов може да каже, че в неговата работна група се роди прекрасна идея точно за лехи с, как се казваше това, тези... Спирали? С спиралите, точно така. И в момента сме направили първата акция с родители, с деца и с учители и с моя част. Много ви благодаря. Имам въпрос към господин Лавандулов. Как посрещнаха вашите деца тази идея да се занимават с биоземеделие, да работят в градинка, да съдят, да поливат различни култури? С усмивка.
Ние вече бяхме говорили, защото ние сме осъзнато семейство, т.е. знаем, че животът учи непрестанно и тази възможност, която са организирали от Фондация Заедно, ни даде повод да се прегърнем с повече хора и да заработим заедно и да се учим заедно. Децата да ни ограмотят, ние да ограмотим тях и процеса с природата просто сами да се случват нещата. И нека труши да си направим. Трушики, да. И вие... Защото ракийката без трушика е... Ракийката без трушика. Не мислите ли, че е прекалено рано въпрос към двамата да се започва от ранна детска възраст с земеделие или напротив, вие смятате, че е точно обратното, трябва децата още от съвсем невръстна детска възраст да свикват с отглеждането на едно земеделие интелигентно, щадящо земята и хората? Ами катарзова, аз бих така уточнила, че всъщност ние използваме... Благодаря. Мащерка. Всъщност бих искала да кажа, че ние не използваме точно думата земеделие, по-скоро го правиме биоградийките с един вид шанс на нас, като големи хора, нали? И да направим връзка с децата, защото нямаме в това време, в това забързано ежедневие, това е един опит да спрем времето и да прекараме малко време заедно, както каза господин Лавандулов. Ние почваме нашите акции с прегръдка, ние се прегръщаме всеки със всеки. Вие знаете ли колко хубаво е това чувство? Играем някаква игра, викаме си много добре, и почваме да работим тогава. Пиеме чай от мащата. Всъщност тези акции, в които ние, учителите, са акции за сближаване и за производство на зеленчуци. Сега тушията няма да я откажем, сега няма да я върнем тушията. Разбира се. Идеята е дори за известно време да се оставят самите растения без поливане, за да може децата да усетят колко е важна водата и такива. Изключително образователно. Имаме пейки. Сега в момента Байван, той взе проекта с пейките, родител също. Байван, той е много голям човек. Байван Пападжанов. Той не можа да присъства днес в нашата студия. Той не можа, защото отиде да урежда въпроса с тървения материал. Какъв тървен материал? Необходим е за лехите. Да, разбирам. Но всъщност това, което исках да кажа е, че това общата кауза, нещо, което вярват хората, учители и родители, това сближава адски много. Разбира се. Ние ставаме като едно семейство. И също много хора казват сега, мои колежки, тук директорки, как ще ги опазим тези градинки. Ами ние имаме хубаво, идват тук децата от футболен отбор Манчестър Юнайтед, примерно, и опасват градинката. Няма репички, няма патлажан, няма нищо, нали? Какво правим? Спираме ли градинката, спираме ли проекта? Ще пием ракията без тушия, какво се случва? Ами имаме пейки, Байван, той ще сложи пейки и ние после сядаме на пейките и разсъждаваме, защо това се е допуснало, как е станало всъщност ние така, чрез разсъждаването нямаме отричане на нещата, ами всъщност стигаме до идеята, че животът е непредвидим, ние не знаем какво ще не знаем какво ще стане. В тази връзка мога да... Това не ни отказва, идеята е всъщност да се забавляваме в този процес катарзова, не да имаме някакви огромни очаквания с крайния резултат. Абсолютно. Тоест, всяка една детска градина в нашата държава и на международно ниво може да има биоградинка и вие не сте обвързани с резултата, каквото и да се случи е образователен процес. И всяко нещо носи принос за децата, за разбирането на живота. И само ако може една малка вметка е така да отворим една скобичка, може да завършите, Лукчо. Наблюдава се някаква уникална следната ситуация. Децата като наблюдават как расте една репичка. Или един лук. И чрез грижата която те полагат за тази репичка и за този лук, те се научават да общуват по-добре с живота, да общуват по-добре с себе си, с този същия живот. Правят силна връзка. Аз съм просто една мащърка, аз не съм кой не знае какво, нищо ще се водя директор, аз съм си просто един вид растение. Както и вие сте един лук сега, не ми се обиждате.
Как не знам вие към коя растение сте се ориентирала, но всъщност ние така се научаваме да се свържем с живота. И наблюдаваме, че в детската градина така, ние сме имали само една акция до сега, нали? Но агресията между най-буйните деца, вашето момченце, едното момченце е много буйно, да. Не, няма да го бием. Няма да го... Той е много се включва. Боя не е решение, мисля. Ще се съгласите с той Не искам да кажа, че аз в тази акция, той се втурна. Месеци носеха едни кози, искаше да даде. Влизаме в детайли на поведенческите проблеми в децата. Това са общи проблеми. Живота в мен се е събудил катарзово, разбирате ли? Да, разбираме напълно. Аз съм се озарила. Нека да завършим Живота в мен се е събудил, не мога да се озаптя. Нека да завършим днешното предаване. Дават ми сигнал от апаратната с финалните... Разбирам ви, да. Просто искам 3 финални думи, с които да можете да завършите вашата идея за биоградинката. 3 думи, които описват основната идея на биоградинката. Вашите 3 думи, госпожо. Основната идея. Да се върнем към земята. Да се върнем към земята, госпожа Репичкова и господин Лавандов. Вашето мото. Моят дядо е държал да се казвам Лукчо Лавандов, защото да символизира връзката, която имат растенията. И ние това искаме да го предадем в живота си. Тоест аз, моите близки и заедно с директорките да направим така, че децата да не забравят най-важното. Тоест връзката с природата. И сега. Браво. Връзката. Това бяха финалните слова на госпожа Репичкова, господин Лавандолов и до нови срещи. Изключително приятно ми беше днес. Благодаря. Паричте е малко на Диня. Благодаря. В нашите градинки. Харесва ми Диня. Диня попишува. Дали сте озряла? Вие сте току-що за засяване. Готови сте за засяване. Абсолютно, заповядайте, може заедно. Това беше от нас. До нови срещи, драги приятели, и с пожелание за един ден, който може да осъществите връзка с природата. Довиждане.